Честита нова година, скамази! Това е първият ми клип за новата 2018 година. И по този повод искам да започнем новата година с нов счупен рекорд. Затова ако все още не сте го направили, искам да слезете долу при лайк бутона и да го приплеснете с силно положение. Нека се опитаме да подобрим рекорда по брой лайкове. Какво е случай, когато прекалите с боба? Diamond Block. Minecraft мъч. Хапем. Точно така, мак. Хапем. Сега ще ги охапем с този гигантски бял хладилник. И тук скачаме. Нали малко енчелада и така. Вижте тази пейка. Леле. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Точно така, днес ние сме тук и е време да правим някакви лудници. Както виждате, в момента сме в нашия Land Rover Defender 110. Ето тук с мак, кюнеца и... Сега, нека да дадем назадна и да гледам взимано положение, защото тук ни се намира гаража. И нека влезем вътре, за да видим дали имаме някакви нови подобрения под тази кола. Та вече сме вътре в гаража и както виждате имаме нова опция. Това е предната ни решетка. Това честно казано беше изключително лесно за отключване. Просто трябваше да задържа за 3 секунди или нещо от сорта. Естествено офроуд, понеже това е офроуд класа. И... имаме някакви звездски грилове тук. Това между другото е ноя грил, който ще ни струва $900. И нека го купим, предполагам си заслужава. Изглежда яко и предницата, вижте колко много наподобява G-Class. А, и още нещо, имаме предна броня между другото. Това не го бях забелязал. Да, имаме някакви дизайни. О, това е... това е продължение на нашия грил. Та, изглежда интересно с това червено като акцент. Но смятам да задържа фабричната броня, тъй като е с този алуминиев щит за картера ми харесва. Та ако не се бъркам, предназначението на именно ето този щит е да защитава картера в случай, че ударим някоя скала или нещо, което естествено ще се случи рано или късно. Но тук имаме още една опция и тя е за тавана. Та, нека видим какво може да направим. Може да сложим брезентовица между другото или... да сложим ето това нещо отпред, което честно казано ми харесва тези допълнителни светлини. Да, това определено ми харесва. Да, нека видим дали имаме нещо друго ново, нямаме стъмпове, нямаме такива неща. Предния път променихме табелата и мисля, че това е всичко, което ще направим по тази кола за сега. Не, всъщност няма да е всичко, защото... нямаме цвета, чантите, тама за нещо. Другото нещо, което може да направим е да измислим някакъв дизайн. Така че, нека видим дали в комьюнити таба има нещо интересно и о да. О да, бой, тук имам супер много дизайни между другото. И се надявам да има поне един, който да подхожда на тази кола. Тук имаме матово черно с глоси детайли. А и също така, ако виждате нещо интересно отзад, малко по-късно ще му обърнем повече внимание. Но първо нека си изберем дизайн за нашия Land Rover Defender. Това между другото е яко, това ми харесва. Този камуфлаж, червено, черно и бяло, стил Юн Олсен. Не мисля, че това е прекалено, но о, почакай малко. Това плюс брезента смятам, че ще изглежда доста интересно. Тук има някакъв малко по-изчистен дизайн, тук има някакъв чист камуфлаж. Та разгледах доста от дизайните и смятам, че този червен камуфлаж изглежда брутално на тази кола. Но има нещо друго, което искам да ви покажа и това е матовото бяло. Вижте колко изчистено изглежда това и колко много детайли може да видим в нашия Defender с това матово бяло. Затова знаете ли какво? Мисля да се спра на този дизайн, ще използваме матовата бяла кола. Матовата бяла боя. И нещо, което искам да редактирам всъщност с тези доларчета, ето тук на стъклото. Затова нека направим и така. И... о, почакай, какво се случва тук? Това е дъбъл доля? Ха, интересно. Добре, как може да го изтрием тогава? Аха, с ди просто. Добре, тъй изтрихме тази скъназния и сега как мога да я редактирам? Искам да напиша нещо друго. Вижте колко много лепенки имаме в сравнение с Need for Speed 2015. Ето тук си лечи труда на девелоперите. И между другото нещо изключително важно, което пропуснах е, че имаме потвърден онлайн фрирон, което значи, че може да влезем в едно лоби с всички вас, скамази, които имате тази игра и да правим някакви лудници, някакви дрифтерионета, което ще е лудница. Просто ще е брутално. И тук искам да напиша ето това, скамаз. Добре, игра, вече говорим на един и същи език. Та, нека сложим този скамаз ето тук. И как може да го дублираме от другата страна? Аха, с си.
Добре, идеално. Та вече, мисля, че нашия дизайн е готов. О, не, всъщност, нека ми какво пише на покрива. Diamond блок. Добре, диамантен блок. Minecraft мъч. Но този диамант, който виждате на капака, това е символът на Liberty Lock. Бори китовете. И смятам, че изглежда яко, честно казано. Нашият Land Rover изглежда доста изчистен и нека запазим всички подобрения. Ето тук така, щоинг. Оставяме го така както е, смятам, че изглежда брутално. О, още нещо, което забравих да покажа е, че може да нагласим стенса на нашата джипара. Може да го направим по-нисчък, примерно е така, може да го дигнем. Но защо ние да го правим нисък всъщност? Може би, за да сме малко по-аеродинамични, но и без това. Това тук има аеродинамиката на вашият хладилник. И просто някакво да направим по въпроса, че минават 3 мусона под тази кола. Затова, нека излезем от гаража и да видим как сме се справили с това. Окей, да вече се намираме пред гаража и мисля, че е време да атакуваме едно от състезанията, които имаме ето тук. Затова, нека си отворим картата. Оп! Разбира се, си спомня как се правиш това. Затова нека си отворим картата. Ето тук като малка крава и... О, така има нов евент. Speedcross, да, това е новият евент. И доколкото знам, нашият евент се намира ето тук. League 73. И нека стигна. Та това е офроуд състезанието и нека стигнем до там. Та между другото ето така се прави офроуд дрифт и по този начин може да се дига ранг супер бързо. Просто ви е нужна малко помощна офроуд колица и може да го правите с дни и нощи. Но, естествено, не признаваме пътища, защото имаме това невероятно офроуд чудовище. И за малко те откинем ето този стълб. Видяхте ли колко близо бяхме? Нека дойдем тук сега и да видим какво се случва. Какво беше това, което прелетя тук, що? Това някакви птици ли са, някакви лудници се случват тук? Нещо просто трябваше да ни откине предно стъкло. Но, нека се паркираме с тук и така да ударим една ръчна и да видим какво се случва в това състезание. Лик 73. О, ето го говчето между другото. С широк бодикит. Тук имаме едно Volvo Amazon. Това не е точно офроуд състезание, това е нещо като рали. Явно ще скачаме, щом човек каза 10 фута във въздуха. Определено ще скача. О, не! Не е срещу Субарото, стига де! Какво свежо месо? Ей, ей! О, не! Той печели не е гледал предния епизод. Което между другото и трябва да направите и вие, ако също сте го гледали. Но да, това беше малко срамно. И тук какво имаме? Някаква задача от 25 обекта, за да... преди да спечели състезанието. Добре. Нека се кандидатираме за това. Трябва да блъснем 25 неща. И... хапем, точно така, мак, хапем. Сега ще ги охапем с този гигантски бял хладилник. Независимо колко коне имат. Това говче между другото изглежда яко. Харесва ми с широкият бодикит. А сега, кое се брои като обект? Мисля, че всички огради и така нататък. От кем имам още един дефендър между другото. Нека ми намерят така, офроуд. Да вземем ето този шорткът. И сега тук ще дадем малко ен падата се и така, малко ен чалади. И ще поблъскаме знаци, защото това трябва да правим, за да си вземем ачиймента. О, не, не трябва да блъскаме скали. Това ще е така доста лошо, ако продължим да блъскаме скали. Но мисля, че знаците са окей. Може да откиваме знаци колкото си искаме. И тук скачаме. Нали, малко ен чалада и така. Штрак и... какво се случва тук, ме майка? Леле, къде се приземих? Тук имаме някакъв чекпоинт, който за малко да изпусна. Не, мисля, че доста се забавихме, като направихме тази глупост. Добре, трябва да си гледам мапа малко повече, защото това състезание е супер объркано. Верно, че Мак ни каза... така де, Раф ни каза да... разкараме с тези пичове от летището. А ние така очевидно правим точно обратното. О-о-о-о! Ето тук откинахме всичко. Сега просто задачата ни е да победим. Сега сме на второ място. И трябва да наваксаме.
А, не, останаха ни два обекта, които трябва да ударим. Сериозно! Добре, надявам се да има някакви знаци или нещо, което може да отнесем по пътя си. О, да, тук определено има нещо отпред. Сега ще му откинем оградата, не този човек. О, не. Откинахме се сами. Не, това беше много кофти. Отново сме на второ място, но сме доста назад, така че едва ли ще успеем да спечелим. Да, 500 метра. Не, трябваше малко по-утрано да започнем да блъскаме знаците. Да. Да, му се не беше. Поне сега се надявам да ни даде някакви пари. Взехме ли някакви пари? Mission failed. Бре, нека се опитаме да я рестартираме набързо. И ударим 25 обекта. Добре, първи опит. Между другото, вижте колко са ни кални гумите. Е, така трябва да изглежда един дефендър. Сега! Ще се концентрираме от самото начало. Да откинем възможно най-много храсти и такива неща. И после ще се постарая да наваксам. Ето ги те знаци, тук има някакви колчета. Айде да открием колчетата, оградите, всичко по нашия път. Волво, махни се от тук. Добре, успяхме да го изпутаме така лекичко. И нямам идея защо сме толкова бавни. Може би, имам идея защо сме толкова бавни, защото сме в скъпан хладилник. Нека минаме и така. И да атакуваме тези знаци тук. О, не успяхме да оцелим нито един знак. Колко тъжно е това. Мисля, че сме по-бързи, когато сме на пътя. Да, определено сме по-бързи, когато сме на пътя. Ей! Къде от... завиваш? То, щяхме да го откинем за... нищо. О, приземяваме се отгоре, ама! Право влязохме в ремаркета на това печага. Така да не е в ремаркета, а в багажник. Добре, кай един дрифтенион елегантен. Ей, не успяхме да блъснем нито една гума. Сега ще откинем отново оградите на Раф. Сега, нека се захванем със тези огради ето тук така. О да, тук определено успяхме да откинем доста неща. И мисля, че ще ни трябва поне един или два кактуса. Ей, как успя да го пропусна, стигате! Това нещо се управлява като скапан кораб между другото, когато сме офроуд. Което предполагам се случва, когато караш със 180. През нивите на хората, така ли, не нивите, ами пустините на хората. Жлюп! Сега, трябва да ударим два обекта. Тук, вижда ли се някой кактус? Стигане! Добре, поне ще победим. Ето това е важното. Победихме. Финиширахме за 2 минути и 2 секунди. Уви, не успяхме да си вземем бонуса, но предполагам победата е малко по-важна, така че проблеми няма. Все пак си прибрахме 13 000 долара в джобеца, който не е зле. И сега нека си изберем някоя спид карта. Мисля, че ето тази е нашата щастлива спид карта. Имаме спирачки. Спирачки. Така да имаме блок. Но той ни апгрейда спирачките. Добре, малко съм объркан, но нека го сложим. По-добро от нашата част, така че заслужава да е на нашата кола. Имаме още три подобни състезания, които трябва да завършим. И... бръв. О, определено, победата ни беше заслужена, така че ще му докажем отново, проблеми няма. В момента се намираме до тази бензиностанция, така че нека си поправим малко дефендера, тъй като той изяде доста бой. По време на това състезание вече даже сме чисти. Ура! Добре, следващото състезание се намира ето тук и то е част от лигата Graveyard Shift. Окей, но преди това искам да се спра на моят гараж, който честно казвам нямам идея къде се намира. Та, нашият гараж се намира ето тук. Уви, нямаме никакъв шорткът. Но искам да си сменя колата за следващото състезание. Тъй като пропуснах да ви покажа нещо изключително важно. Тъйто ни тук резко наближава нашият гараж, който след малко трябва да се намира в наше дясно. И ето тук ще минем и така напряко с един дрифтерион. През това полухале. Полухале, лол. Дън! Ето ни тук, пред гаража. Нека влезем вътре. И както казах, да си сменим колата за следващото състезание.
Та, това е нашия Defender, той е брутален и всичко, но той за съжаление няма да ни свърши работа, когато се изисква скорост. Затова, нека погледнем тук, вляво, и вижте всички тези коли. Това са всички коли, които са част от карпака, който получавате, когато преордърнете играта с Deluxe версията. Или не, мисля, че и с другата версия, но както и да е, това са нашите коли. И тук що зададох сметка, че може да използваме ето този Ford F-150 за някои от тези състезания. Сигурен съм, че той ще се управлява доста по-добре от Defender-а. И освен това имаме повече мощност и май по-висока максимална скорост. Но, както и да е, вече използвахме Defender-а, той свърши работа. И сега. Welcome to my warehouse. Store as many cars as you want here. You can take them out at any time. Ха, да може да държим възможно най-много коли тук. Това е нашият буик, който си избрахме предният път. И тук имаме нещо друго. Тук имаме едно голфче. Точно така, Golf Type R. Затова нека го изберем за следващото състезание, да разнообразим малко. Да не караме само с буйковицата. И да имам малко голф екшен. Но естествено има някои неща, които искам да променя. Тъй като, о да, всички части тук са ни отключени. И имаме само едни канарди. Окей, това не е много обещащо. Но имаме някакво типа предни брони. Та броня между другото ми харесва. И тази, която е фабричната на Type R. Та, коя броня да си изберем? Нека задържиме тази и да видим какви предни капаци имаме. Това е нашият фабричен капак и тук имаме някакъв друг. Оставяме този капак. Нека видим огледалата. Та, ще си издържим в обричните огледала за сега. За съжаление все още нямаме нищо, което може да направим по калниците, но предполагам само колко яко ще изглежда един white body kit на това голфче. Естествено може да си променим фаровете. О, може да си променим всъщност сплитъра. Нека видим какви сплитарионите имаме тук. Имаме някакви интересни сплитъри между другото. Ура, най-после имаме кола, чието джанти може да променим. Та, нека видим какво може да направим тук. Имаме ли нещо интересно? О, те между другото изглеждат яко. Тези изглеждат яко всъщност. Но това са 900 долара за джанти, които в момента сякаш не ми се дават. Не съм сигурен за какво все още може да си използваме парите за това. Нека задържим малко. Нека изчакаме да отключим малко повече неща за тази кола. И тогава ще ги апгрейднем. Но пак може да сложим един ауспех и така. Защо пак не? Вижте тази пейка! Леле, какъв... Какъв е този спойлер из авто? Уау! Това е гигантическа пейка. Тук има някакви малко по-приятни спойлери, например ето този. Но това просто тук е пейка и половина. Гигантски спойлер хаштаг. И да променим боята, примерно. Мисля, че открих един доста интересен дизайн, който ми хареса. Затова нека го сложим на тази кола. И ще го запазим ето тук. Като нова и дизайния и така, штоинг. И другото нещо, което искам да променя са... Другото нещо, което между другото може да променим на тази кола е фолиото на предните фарове. С това нека си изберем нещо. Те изглеждат доста яко в жълто между другото. Въпросът сега е дали да ги направим жълти или черни. Знаете ли какво, нека ги направим черни. И другото нещо, което искам да видя как ще изглежда е предната броня. Това дали изглежда яко? Нека сложим тази фабричната броня с някакъв як сплитър. Примерно е това. О, да. Това определено изглежда доста брутално. Имаме и сайдскъртове, които все още не сме разгледали. Тук имаме интересен сайдскърт, който прави колата доста ниска. Нека го сложим. О, да, това определено ми харесва как изглежда. Имаме и дифузиори. Тук имаме толкова много опции. Нека използваме този дифузиор. Ей така, штоинг, имаме гигантски дифузиор. Всичко изглежда брутално на тази кола. И естествено, не на последно място, промених джантите. Смятам, че те изглеждат доста яко така. И може да променим даже и вторичния цвят. Какво може да направим за вторичен цвят? Може да ги направим червени. Това изглежда интересно между другото. Но не, нека се въздържим от тези промени за сега. Смятам, че по този начин колата изглежда брутално. И няма какво повече да направим по нея за сега. С това нека си я задържим така. Но не, смятам, че колата в момента изглежда брутално и няма какво повече да направим по нея за сега. Затова, нека си я запазим така както е и да излезам навън, за да я покараме малко. Естествено ще си оправим малко стенса и така, за да изглежда още по-чудовищно. Това нещо изглежда брутално, изглежда сякаш не от този свят. И, о не, забравяме да променим табелата, което просто няма как да оставим така. И нека си променим табелата на скамас, както си трябва. Чува се дали да оставя гигантската пейка или е с този спойлер. Нека разгледаме малко колата.
Това ще бъде труден избор. Много ми харесва и с този лип спойлер. О, имаме и задна броня, между другото, която събрахме да разгледаме. Да, оставяме тази, която вече беше сложена на колата. Но смятам, че по този начин това наистина изглежда брутално. Това голф е. Естествено ще затъмним стоповете. И не, това просто изглежда чудовищно. Оставяме си колата така както е. И сега е време да излезем навън и да покараме малко тази кулица. Ти да видиш, даже е тъмно навън. Добре, това наистина признавам, изглежда брутално. Просто не съм очаквал голф да изглежда толкова добре. Не, наистина това е... Вау! Всички тези модификации и даже все още нямаме широк бодикит. Представете си какво ще е, когато добавим широкият бодикит. Просто тази кола, смятам, че те изглежда next level. Просто вижте, тя наистина изглежда много яко. Но нека чуем как звучи това голфче, а? Те имаме малко по-маци. Но не звучи кой знае колко специално. Все пак това е само GTI, мисля, че. Та това е GTI, което значи, че сме само напредно. Но проблеми няма. Нека всъщност видим дали са оправили проблема с дрифтинът с предно. Добре, не може да правим донати напредно. Назадно би трябвало да можем. Дори не може да правим донати и назад. Но нека видим дали може да дрифтим всъщност. Купаме една речна ето тук. Окей, може да дрифтим. Но поне не е чак толкова зле, колкото в Need for Speed 2015. Там просто дрифтинът с предно беше същото като дрифтинът с задно. Което не трябва да е така, разбира се. Но смятам, че си направихме едно така доста хубаво голфче. И сега е време да атакуваме първото си състезание с него. Сега ще има лудница, сега ще полетим като крава. Ето тук така, жлюп. Разбихме се тежко. Минаваме в роуд със сигурно положение. Я! Тето ни тук, намираме се пред следващото състезание, което се нарича Graveyard Shift. И нека ни какво ще случи тук. Та, може да сменим колата, когато натиснем, задържим горната стрелка. Това е яко, между другото, че може да сменим колата. Срещу какво ще се състезаваме? Това е Nissan GTR. Имаме Charger. Camaro. Окей. Так са доста интересни коли, между другото. Та е Graveyard Shift! Те какво, те ще са някакви злобни, ще ни блъскат ли? Интересинг! О, това е някакво датсънче, между другото. Ние сме да гринго! Гринго се сенчалядите. Морган. Та има някакъв много странен акцент, нещо като руски акцент, само че е Морган. Никак си не знам. С много странни акценти имат всички характери в тази игра, съм забелязал. Та, какъв е бета ни този път? Да останем на първо място за 3 секунди, окей. Мисля чисто, успеем да се справим с това. Не знам колко бъде са останалите кули, но предполагам ще успеем да се справим с тях. И сега се ланчнем ето тук, силно положение. Е, нашето голфче, ускоряващо горе добре между другото. В сравнение с останалите коли. Щом надминахме това Камаро и сме на път да изпреварим още други американски мускули с велосмаци. Това говори добре за голфчето. С половината цилиндри и само с предно. Се справихме всички тези коли. Оп. Добре, офроуд. Може да дрифтим малко с тази кола, когато минем офроуд. Но не е чак толкова зле. Задържахме си първото място. Супер! И вдясно може да видим, че почти взехме ачивмента. Това е супер между другото. Голфчето е бързо. Може би трябваше да направим абсолютно също нещо и да си вземем Форта в 150-ката, а не Defender за това състезание. Но, както и да е. Успяхме да минем и другия. Тук щяхме да останем в скалите. Щяхме да станем на малка консервена кутийка. Но пък просто нямаме емоция с това предно. Виждате, тък може да направим един хубав дрифт, ако бяхме с Бюика. Сега сме само с голфарата, която не може да дрифти. Но както и да е, ще си вземе някоя кола с задно, с която да разнообразяваме малко по-нататък. Та колко дълго е това стезание? О, остават някъде към 500 метра. Ура! Добре.
да се съсредоточим, за да не направим някаква мизерия точно на самия финал. И ето ни тук, финиширахме. Даже имаш някакви хора и коли отстрани. Това беше доста яко. Да, успяхме да спечелим първото състезание от първия път в тази игра. И получихме още 5000 долара отгоре. Чудесно! Сега нека си изберем някоя спид карта. Та, коя спид карта да си изберем? Нека си изберем ето тази, която е отляво. Моля, се бъде нещо хубаво. Скорост на хотия, която ни дава мощност. Добре дошли в Need for Speed Payback. Та, слагаме си я, просто някакво направим. Щом дава някакви работи отгоре, нека си я сложим. Beat your racers for one, then beat you. Lo siento, güey. You have no chance. О, имаме шанс, повярвай ми. Повярвай ми, имаме шанс. Щом ви размазахме с голфарата, която няма никакви апгрейди. Всъщност не, вече имаме апгрейди. Имаме едно скорост на кутия, която ни дава мощност. Смятай какво стане, когато си вземем някоя хубава кола. Напреме ще те размажем. Но нека си поправим голфарата и мисля да приключим ето този епизод тук. Надявам се да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да смажете лайк бутона за още Need for Speed Payback. И това ще бъде всичко с днес, до следващия път. Чао, чао!